Хайде набързо изненадата за нашия човек, който прави снимковия материал и видеята. Докара си една 440-ка от Америка. Пребаха го доставчиците, че била run and drive. Та се оказа, че колата има воден удар. Момчето си поръча втори двигател. Ето го, този двигател, турбина, всичко запекло, не се върти. Не мога да свалиме хидрото, не се върти коляновия вал. И картерът е пълен с масло и вода. И белите са най-вероятно криви. Сега му правим изненада, понеже автомобила вече няколко седмици е тук в България. Пристигна двигателчето и на него му е сърчицето свито и му казваме, че имаме много работа. В момента изработваме качването и го обработваме. Ето новия двигател. Имаме няколко неща, които ще споделиме сега в новото видео. А именно се свързахме с хора, които имат канал за провеждане на коли от Америка и ни казаха, че има няколко точки, по които момчето е измамено. Една от които е цената в търга, фалшифицирана фактура от Копарт, фалшифицирани документи, които са за доставка, за мито и така нататък. За да се избегнат тия работи, ако някой има интерес да вкарва автомобил от Щатите или от Канада, може да му съдействаме, да го свържим с хора, които с това се занимават цял живот и на много приемлива цена да бъде доставен автомобила до България. В момента кипи труд върху двигателя. Преместваме някой от агрегатите от единия на другия двигател. Този е бил X-Drive, този е само назадно. И сега ще сменим картера с раздатка, кутия, както и диференциал. Дано да го изненадаме. Утре, ако всичко е наред, ще го викнем, ще паркираме автомобила в двора, където беше спрян още от автовоза. И ще му кажем да дойде да помогне да бутнем, че ще го вкарваме да местим мотора и ще седнем вътре да запалим и да остане изненадан приятно. Ето. Айде на двигателчетата. Тук сега ще измием картерчето. Вътре е страшна гняз. Вода с масло. Хайде на новите картерчета. Хайде да сипеме новото масълце. Масълце в кутията. Сега още един проблем на двигателя, където няма как да го видиме. Гледаме дупка в капака на клапаните. Нещо транспортен дефект или нещо друго, не знам, но сега ще трябва да смениме капака на клапаните. Его е, всички тия болчета трябва да ги отвиеме и тия белязанки ще трябва да вече да не са актуални. Двигателът е в перфектно състояние, вижда се, че няма никакви нагари. Сега ще почистиме където ляга гарнитурата и слагаме другия капак. Thank you.
Специално за Марто! Айде, първо палене! Z-Rock! Heavy Metal! Оу! Хе-хе! Айде! Двигателчето е наредено, коричките са на място. Затваряме капака и чакаме понеделник Марто да се появи и да му направим изненада. Айде, чао за сега и лайк ден! Айде да документираме, нали си ми казал да снимам? Ей ми да, да снимаме баденето тук на колата! Айде, Васе! Его идва винаги както сме казали. Чакай, че снимам, айде, бутайте вие. Да влезе той вътре да управлява. Аз ще бутам той отпред да бутам. Айде, че то сигурно е запекло това. Еле! То запекло, чарем да не се е разкиснал двигателя. Пичо, прави ми колата! Пичо, прави ми колата! Скрита камера, лате, добре ли? Айде да видиш кола има! Дигай капака да ви! Айде, бе! Още един път! Ей! Браво! Браво! Днес ще ви представиме ето този автомобил, а именно BMW 440. Този автомобил беше доставен за момчето, което седи зад кадър, а именно моя приятел Марто. Той обработва видеата. Поръча си го от една от известните компании, нали, които вкарват автомобили от Щатите и Канада. Автомобила беше записан с наводнена част към него и пишеше, че е run and drive. Течение на обстоятелствата, като доставих автомобила до България, се оказа, че има воден удар в двигателя и двигателя беше засмукал известно количество вода, като най-вероятно това нещо беше причината да не може да превърти въобще коляновия вал. Напъвахме го, разглавахме, излезна вода през свещите и установихме, че трябва да вземе направо друг двигател. В момента, нали, тръгваме малко така негативно, но крайният резултат е позитивен. Автомобила вече е в движение, сменихме му двигателя. Собственика намери двигател от сайт в чужбина. Двигателът беше на много малко километри. Перфектен, нямаше течове на масло. Монтирахме го и абсолютно всичко стана за 2-3 дни. Лошото е, че цената на автомобила доста се повиши от очакваното. Та именно в тази мисъл искам да споделя с аудиторията, че трябва доста да се внимава, като се взимат автомобили от Щатите, защото има доста подвеждащи неща, които фирмата доставчик трябва да обърне внимание и да информира бъдещия купувач, да каже дали тази кола е за него, дали е подходяща, дали не е подходяща и къде са, така да се каже, скритите воденични камъни в една покупка. Имаме късмет, че автомобила беше само с чупен двигател.
Ето го собственика на автомобила. Привет. Той седи зад кадър и обработва всяко едно видео. Нека и той да сподели неговото мнение. Доволен ли от покупката, доволен ли от доставката, от фирмата, доставчик? И да каже, ето, кажи. Да, еми, в случая имаме късмет, че наистина, както каза Ангел, че малко, малкият дявол беше двигателя, ако му е така да се нарече. Модули и всичко друго, което е потенциално, потенциално нещо, което може да се повреди, да се развали при една наводнена кола. В нашия случай работи и е функционално. Също така, доколкото разбрах от други хора вече така в средата с внесени автомобили от САЩ, че там има практика да се правят застрахователни измами, направо да сипат вода в филтъра на двигател. Въздушния филтър е предизвика такъв хайдролок и различен тип измами. Въпросът е, че една фирма, която се занимава с тази услуга да вкара автомобил от САЩ на потенциален купувач тук, трябва да може да сподели всичко това, да го предупреди, за да може човека да направи информирано решение, а не емоционално решение, защото аз реално малко или много емоционално го направих. Добра цена, 440 B58 двигател, тя даде с доработки, които след малко ще споменем и ще видите. И така бях превъзбуден и от тяхна страна също видях една така превъзбуда, явно, защото са видяли, че могат да си направят някакви парички от клиент, който е така емоционално мислищ в случая с едни пари и така. Просто има късмет, че автомобила реално не е наводнен, а просто е глътнал малко вода. Да. Имаме късмет, че компютри, купе, вътре не е достигнало. Най-вероятно, както спомена Марто, е някаква застрахователна измама и е сипано, нали, напълно нарочно вода в двигателя, за да мога да стане този воден удар. Да, точно така. Но да преминем нататъка. За мен е това един от топ автомобилите, които могат да се вземат. Говориме топ като управление, мощност, задвижване 4x4 и доста сериозна кутия с много бързо превключване за автоматик. Като изключиме, нали, че автомобил е всекидневен, той е доста бърз и доста здрав при тунинг. Именно B58. Много мога да се говори, най-вероятно много сте чели за този двигател. Хубавото тук е, че само с един даунпайп и едно MHD колата започва да дава много сериозни времена и най-интересното, че не се чупи. За сток вариант просто в този ценови диапазон няма какво да отговори и най-вече да създава това удоволствие от шофирането, което самата марка е известна с него. Сега ще го покажем да видим какво се случва. Хайде! Еми, сега ще се повозим малко да видим за какво става въпрос. Значи тези автомобили доста често посещават сервиза при мен за изработка на даунпайпи на генерации и така да се каже, съм доста запознат с управлението и механизма на задвижване, на двигател. Доста често имам допир до тези автомобили. Интересното е следното. Управлението не е супер спортно и супер напрягащо. За някои хора
които са в моторспорта, даже ще се окаже, нали, автомобила по-комфортен, отколкото спортен. Но за масовото така мнение, автомобила е доста така, ако се качи някой палъвник програмист или счетоводител, че му се стори извънземна колата. Зависи, нали, от гледната точка. Сега това, което виждаме, има доста интересна навигация, има климатик, има подгреви на седалки, доста екстри. Автомобилът тежи около тони 650. За тези килограми мога да кажа, че е доста пъргав и в моите състезателни очи дори. За здравина и комфорт няма какво да коментирам. Обясних ви, че е един от най-здравите мотори в сток вариант, който може да бъде тунингован до 8-900 коня, без да се пипа нищо по самия двигател, а именно само смяна на турбо и периферия. Пак казвам, за тези пари, за това е и толкова желан автомобил, защото е надежден, може да си качиш семейството да пътуваш, можеш да отидеш и реално и на състезание. Като разход не е много харчиш гориво, около 10-12 харчи на нормално каране, 15-17 при повече подаване на газ. При пълна газ не мога да се коментира разход, защото винаги е много, така или иначе, дали е тая кола или някаква друга. За информация само ще ви кажа, че преди една-две седмици си купих и аз едно автомобилче от внос от щатите, именно едно Evo 9, което горе-долу е на същата цена като тази кола. Сега, нали, усещането там е, че се возиш в лагерна количка, нали, по-спортно, по-така маневрено да го кажем, но все пак има различни хора, които търсят различно усещане. Това за мен е едно от най-подходящите за ежедневна употреба и за натискане на десния педал. Няма човек на възраст между 18, 45, 50 години, който да не търси спортното усещане в един автомобил. И затова този тип на B58, без значение в какво купе, а именно дали 140, 340, 440, всеки има интерес към такъв автомобил, каквото и да си говорим. Търси ли динамика и надежност, всеки е гледал най-вероятно такива обяви и затова този автомобил е толкова желан. Ускорението е доста сериозно, в сток вариант не сме го пробвали, понеже този автомобил дойде с downpipe и MHD Stage 1 или 2 беше, Stage 2. Като имам приятели, които са тунинговали доста такива BMW-та и там влиза от 0 до 100 в двойките, а именно от 100 до 200 в четворките, което като ускорение за нормален човек е доста сериозна кола, само, нали, може да се вземе в предвид, че Porsche Turbo S
911 2015 и 16 година с доста тунинг прави такива времена като такова BMW, което е само с хибридно турбо и реално на цената на двете джанти от Porsche-то. Каквото и да си говорим, айде не двете джанти, има двата диска. Така че за масова употреба е доста сериозна кола. Има много части за поддръжка, втора употреба, нови, достъпна кола като цяло за голяма част от моторспорт феновете. А и реално, ако си говорим, на тази цена просто няма какво друго да направиш да върви толкова добре и да е толкова надежно. Да може да се качиш с семейството, да отидеш и на море, отделно и да се състезаваш или да даваш газ така на писта и в затворени участъци. Скоростната кутия е много бърза, за автоматик също е много здрава. Проблема при доста тунинг вече, като се сложи хибридно турбо и се надуе колата на 700-750 коня, кутията започва да не издържа. Има два варианта, или се праща в чужбина да се усилят вътре съединителите, или трябва да се сложи скоростна кутия от дизел, което е по-бюджетният вариант, но има някои тънкости в лънч контрола и в потеглянето и шифтването на дизеловата кутия. Затова, ако се гони максимума, най-добре да се тунингова именно оригиналната кутия. Друго, какво мога да кажем, направили са излишно тежка колата. По принцип можеше малко да спестят килограми. Това, което не ми харесва, именно тежестта. Просто за 1700 кг колата се представя много добре, но какво би било, ако е примерно 1450. Наистина нямаше да има всички тези екстри, но както ви казах, производителя се стреми да докосне по-голямата част от обществото и от феновете, които да ползват автомобила за ежедневни нужди. Ще направим сега едно стартиране. Търсиме някоя тесличка тук по софийските пътища. Да ни удари трифазния ток и да се изпънеме като жаби. И така. Добре, да видим какви са въпросите при един бъдещ купувач на кола от щатите. Какво го интересува? Интересува го най-вече колата като дойде, каква му е цената, каква е цената на доставка и какво има да й се ремонтира след като бъде доставена до България. Евентуално какви мита и такси трябва да се платят и каква би била крайната цена на самия автомобил спрямо друг продаващ се подобен автомобил в България и дали си заслужава реално чакането и риска на покупката. Защото, каквото и да си говорим, винаги има риск, но той трябва да бъде умерен. Кажи примерно какви са неяснотите и какви би били, би било, нали, добре въпроси да бъдат зададени на фирмата доставчик. Да. Първото нещо, което според мен е много важно, е самата фирма да подходи професионално към клиента и да разбере дали това е клиент, който за първ път купува такъв автомобил, или е някой с опит, някой, който е вкарал една-две коли, знае процесите, както каза, подводни камъни, които могат да изкочат и така нататък. За мен това е важно. Лично аз за пръв път закупих автомобил от САЩ. Доверието го дадох на съответната фирма за закупуването, за това да проверят те автомобила и да ме информират
когато има нещо, което би било като проблем, потенциален червен флаг, нали, че може би това не е най-добрия избор. В случая ще покажа и снимки как се вижда на Copart, че колата дори не е запалена, тя е просто на контакт. И това е така сериозно нещо, сериозна индикация, че колата най-вероятно не е ранен драйв, след като има salvage title, нали, за флот и на снимката е само на контакт. Двигателя не е запален, оборотите не показват оптимално работещи обороти. Това е едно от нещата, които според мен са много важни. Една фирма да ти подскаже, да ти даде информация, да ти помогне при избора. След това идват закупуването, такси, които се включват от Copart, после такси за доставяне на автомобила от Copart до пристанището, където се натовари. Има много такива процеси и малки детайли, които после един човек може би само ще види в сметката. В крайната сметка. Точно така, в крайна сметка на инвойса. И ще се очуди, нали, защо ми казвате една цена, тя изкача друга. Отделно, мой автомобил беше закупен от застраховател директно. Беше с резерв, което ще рече, че самия застраховател-продавач е сложил цена, която би искал да се срещне. Ако тази цена не бъде достигната на надаванията, предстои да се обсъди с купувача цена и да се срещнат по средата, може би. Това е често срещано нещо, не е проблем. Въпрос е тук да има яснота. С две думи, колата на търга е стигнала колко вече? 11 000 долара? На търга 11,7, крайната цена ми я казаха 14 и нещо, не помня точно, трябва да си видя инвойса. Но без официален документ от търга. Да, има представен документ, който пак нещо, което аз като пръв купувач за пръв път виждам един документ, пише Copart, има номер на фактурата, обаче дали това е реално или не, никой не знае. Впоследствие ми беше показана реална истинска фактура от Copart, в която има много повече информация, много повече детайли. Е много вероятно разликата, която е в цената на търга и крайната цена, която аз съм платил за автомобила, да не съответства и да съм един вид бил измамен с една цена и да съм платил повече отколко трябва, тая разлика да е прибрана от съответната фирма. Така, и това са неща, които, нали, трябва да бъдат обяснени на един купувач, на един клиент. Още преди купуването могаха ми предложат оглед, който струва около 150-200 долара от това, което съм чувал. Да отиде някой да снима, да види, да прати видео, да докаже, че колата отговаря на обявата и на информацията в обявата. И това всичкото ми беше спестено и затова според мен нали, реалната цена би била много по-ниска и така, както други хора, които купуват такива автомобили, може би за продажба, препродажба, за припечелване на някой страничен доход, за жалост не бях от тези хора, но пък за радост този автомобил е един от мечтаните ми и се радвам много, че с помощта на знанията на Гелето успяхме да го вкараме в движение. Надявам се да ви е харесал епизода. Ако имате приятел, познат или някой от вас иска да си достави автомобил от САЩ или Канада, може да се свърже с нас или с линка в описанието след самото видео. Ще оставим контакт с човек, който е проверен и дълги години е живял и внасял коли от Щатите и Канада и може да ви обърне доста добро внимание и да ви даде насока дали автомобилът е подходящ или не за всеки един от вас.